Какво е танго нуево? Танго нуево в контекста на танго танцуване всъщност не е стил, това е една философия, която се е породила в началото на 90-те години от работата на един танго колектив, наречен Tango Investigation Group, формиран от Густаво Навера, Фабиан Салас и малко по-късно Чичо Фрумболи, чиято работа и чието интерес е бил в това да приложат принципите на кинезиологията от модерния танц, за да анализират съществуващите движения към този момент в аржентинското танго. Взимайки резултатите от този анализ, те почват да търсят всички възможности, всички нови начини на движение, които могат да се случат в рамката на аржентинското танго, което води до един бум и до една революция в всички съществуващи към момента танго стил, и в милонгерото, и в салона, и в сценичните танго изкуства. Включително създават и едно такова ново пънк течение, така да го наречем, на едни бунтари експериментатори, които общо взето търсят нови начини да покажат аржентинското танго. Как се запознах с нуевото и какво ме впечатли? Когато започвах танго пътя си в първото десетилетие на новия век, за да покажа колко съм стар, танго пънк вълната беше на своя гребен, аз всъщност бях част от нея. Това, което ме впечатли, беше тази възможност за експериментиране, за себеизразяване, за нова интерпретация на музиката и тази свобода, която дава танго като цяло и танго нуево философията. Всъщност това беше и това, което ме задържа в танго и ми позволи така да експериментирам стилистично на по-късния етап. С какво ще помогне танго нуевото на танго танцуващите? Инструмента за себеизразяване на един танцор е неговото тяло, независимо дали е той танго, балетен танцор или какъвто и да е друг. Танго нуево помага на танцуващите да разберат възможностите на тялото им. Когато човек знае какви възможности има, какъв инструментариум има в своето тяло, може да избере правилния инструмент, за да се себеизрази към този момент. Може да избере правилния начин за танцува една или друга музика, може да избере правилния начин да танцува с един или друг партньор, може да избере правилния начин да танцува според собственото си настроение към този момент. Това, за което ще им помогне, може да се обобщи в това, че ще им помогне да изследват и да разберат тялото и възможностите си в контекста на танго. Какви са основните принципи и характеристики на танго нуевото? Основният принцип е принципа на изследване, на разбиране на това защо се случват нещата така, както се случват, и разбиране на това защо можем да правим нещата така, както се случват и можем ли да ги правим по друг начин. И това нещо води до основната му характеристика и това е свободата. Когато сме разбрали тялото си, разбрали сме какво можем да правим с него, вече сме свободни да го използваме, за да се себеизразява.